Здравейте, аз съм Маси. Днес ще играем на война. Малките карти се раздават поравно. И започваме игра. Лили, давайте си най-малка. Почвам от най-малки. Аз казвам... Години. Какво се случва тук? Аз живея 15... А не, ти живееш 15 години, аз 30 години, аз взимам. Бебета. Картите не се гледат. Да.